Няма да ви питам коя е Силвия, защото това няма никакво значение. Кой е Марин обаче? Кой е Марин? А младен, Марин, ясно. Ами... Ти ма, мене ме объркваш много. Ами, кой е Младен? Добре, знае, това не му е името, това му е фамилията, но не е хубаво да коментирам. Фамилията му е Младен. Младенов. А, Младенов. Да. А. И не е хубаво да коментираме хора, които вече, смисъл, нямат нищо общо. Кой е този Младенов? Няма никакво значение. Е, няма. Като няма значение, го кажи кой е. Мой бивш приятел. Гадже. Да. Александър Младенов ми подсказват. Сина на Стойчо Младенов. Еми, да, ма за малко грозничко, така силно ще ме причакат. Ма много е грозно, ти говориш тия неща. Постоянно се изказваш за някакви хора и постоянно се изпускаш уж случайно, така че то си е за теб. Аз си миях зъбите, мислих да си лягам и Виктория дойде да ме напада за някакви глупости. Да те нападам, дойдох съвсем била... културно, да. Съвсем нормално. Какво ме да ме предупреждаваш, като не ти харесвам, не комуникираш с мен и това е положение. Ама ти си изказваш постоянно и се заяждаш с мене, Марина. Аз просто дойдох да си изясним съвсем нормално като човек, но с теб като човек не може да се говори. Абсолютно не. Ванка, дай нататък, защото тук почка някакви театрални. Просто Ивайло беше много права, когато ми каза, че дъщеря и Рая може да даде много по-адекватен съвет, отколкото ти. Знаеш ли какво? Изобщо нито ти, нито Ивайло ме интересува. Ти когато станеш майка, ние, мила моя, всичко това, което правиш тук, ще ти се върне. Ще дойде някоя като теб. Ама какво? И когато ти си родила като Кристи две деца. Ти нон-стоп ходиш и обикаляш и настройваш хората, говориш срещу един, говориш срещу другия. Аз една дума не съм казала. Един конфликт не съм имала с никой тук, ако не е бил предизвикан от другия човек. Така че извинявай много. Явно, Ванка, това е звездният миг на Виктория, аз ще оставя напротив, тя да го живее. Напротив, твой звезден миг е нон-стоп. Не искам повече да отговаря. Мен ми се струва, че ти доста пъти смени позиции, Марина. Да, смених, защото вътре е много голямо напрежение. Първо, аз съм зодия близнаци, това нормално още ми влияе. Да. И Андрея е така. Да, и той с Асцендент Скорпион, и аз така. Асцендент, чак не мога го знам. Да, аз не го знам. Значи с Бориса нормално. Аз Бориса още когато влезнах и опознах, я харесах. Просто след това напрежението ни дойде в повече. Сега пак сме в окей отношения с Костя. Той ми се извини, защото не съм в окей отношения с него. Обаче беше в началото ярост на противничка на Емил Русев. В момента, в който Вики влезе, ти като че ли първо стана на нейна страна, отсвири Емил Русев. Точно обратното, защото аз бях чувала история за нея, без да бъде споменавано името. Бях върла нейна противничка, когато... И няма момент в къщата... Беше на страната на Емил Русев, после стана срещу него, да. И си комуникираше с мен и с Гери и с другите. Времето, после, когато... после пак обратно... Сто пъти си смени мнение. Това просто е човек, който наистина има сериозни проблеми психически. Да не говорим една върху друга. Така, когато вече живееш с един човек, може да прецениш за какво става въпрос. И в крайна сметка. И всъщност абсолютно всичко, което този човек е казвал тук до мен е истина. Едно към едно, тя е минавала през него, чупила му и двата крака, подарявал му таралеж, драскал му е колата с червило. И всъщност, когато чуеш Бориса, пък е работила с нея два пъти седмично по 24, в смисъл те снимат по цял ден следващия моля, няма как. Бориса ми е казвала мнение, това момче, с което, това момче ми е казвало. Младен. Да, както и да е. Условно да го наричаме да, Младен. Младен, да. Ми е казвал, че тя кълне и така нататък. Неща, които Емо казва и се съпоставят. И смисъл, много неща станаха. Мен не ми се занимава с нея. Много важно внимание трябва да се обърне все пак главният манипулатор е Емил Русев. Аз точно това исках да кажа. Да, той подстрекава, после първо, ми говори на мен първо, спокойно, аз... не се притеснява и така нататък. Да, да, да. За гръба ми видяхме видях какво ли... е говорил. А най-интересното е, че наши защо... Първо да, първо да му стисна ръката, защото върховно. Върховно, мерата и викаш, тя тая е ненормална, бе, батко, не иси такова. После на другата, що и се връзваш на къл? Да, кажи, кажи, Вика. В момента отново Марина е на негова страна. Защо? Защото просто и направи два комплимента и тя вече е готова. Аз съм на негова страна, защото... Сега не те ли заболя Марина, като видя Мил как ви подкокоросва и двете? Не, емката е, това е типично. Това е изрязано от разговор. Просто не исках да участвам в спора на две жени. Но можеш да участваш, когато нападаш и обиждаш от мой гръб. Не съм те, нито съм те напал, нито обиждал. Казвам съм това, което мисля. Не си обиждал, просто казвам, че е психопат. Ти беше записан в моят телефон психопата, когато станаха някои неща преди години наред. Чакай да питам. Да, и от мен изкопира това клева нещо сега. Клева ли си го? Клева ли си го? Това са пълни глупости. Емо, да клева ли човек, който ще пълне. Добре, как те е клева? Какво ти е казвал? Значи, едно от нещата, което дигам, бях в чужбина и ми звъни скрит номер, беше...
Ми не мога да кажа. Добре. Нека да се изложи, нека да се изложи, защото аз мисля, че хората ме познават тук малко или много. Секунда, да ме е 10 години опита, не може. Ако не е свързано с деца, нещо го кажи. С децата тогава ми го свързвам и проклесичките заедно. Емиле, половин час ти държа да ръката. Не говориш такива глупости, просто наистина не ти отива. Значи не ти отива това нещо. Че бълът, вече, аз съм способна и за това да седна да го докажа на този детектор, който ти толкова много отказва. Аз ти на този детектор. Отиди на този детектор. Искаш ли пък ти кажа аз ти какво си ми казвал? Не, много е грозно. Миналата седмица. Много е грозно за жената. Емиле, ти страхува ли се за живота си някой път? И аз за разлика от тебе имам достоинство, няма да го кажа. И морал, и култура. Не, не се влиза в тия ръка. Да, не ти се влиза, защото се изнизваш, както винаги се изнизваш. А когато Бориса беше обидена от поведението на Емил, тя си казва, ми ще го съди. Това, което Емил каза, си сериозно нещо. Ако ти се занимава... Ми ще се замисля, да. Кой дига сега ръка? Първо е Емил Каменов. Ще се замисля по този въпрос. Я за като ученичка от първи клас. Да, кажи. Понеже се опитвам да разчупа тия ледове тук и това сапунен венецуелски сериал, да ти се пофла, виж каква фанелка си направих. БГ мафия. Естествено. Много ти благодаря. Благодаря и аз. Много за това исках. Нямаше никаква връзка с разговора, само да ти кажа. А, така. Сашо сакаше да каже нещо. Сашо, да. Аз не, нямам какво да кажа. Мисля, че Сашо преживява това, че обърка стратегията на отбор номер едно. Не е объркал. Просто. Благодаря ти, все пак, че... Не, така ми се струва. Не. Взехме заедно решението, съм изключително щастлив, че намерих поне ход за скачането и така и другия отбор успяха и спечелиха. Това със скачането ти го признах още на арената, но това да бъде жена отгоре направи до голяма степен факт, почти безтегловна шейната. Не искам да омалуважавам техния успех, напротив, феноменално се справиха, но според мен е това, че отзад е мъж. И не само Борис се стреля страхотно също, жестоко мияха. Другите от другия, Костя, така наречен отбор. Костя, между другото, добре. Беше страхотно, че повдигаш и добре, последно, Костиха. Манипулирала ли си другите, така както твърди Марина, че ти ги манипулираш? Аз съм манипулирала. Така Марина казва. Нека някой да каже. Попитай другите. Може ли аз да кажа нещо? Айде, дай, слизаме долу при Андрея, че гостите заспах. Страхотните хора, като Валя и Мор, влезнаха. Тя каза, оф, какви са те? Аз мисля, че много по-готини хора ще ни вкарат. Че не ги познавам, Марина. Едно към едно думите ти има запис. Да, и да има запис какво от вас. Не ги познавам, когато ги познах, те са страхотни хора. Искаш ли ти кажа пък ти какво каза? 10 минути след като влязаха Валя и Мор на някои от мъжете, каза, кръщето ми изчезна, леле, къде ми? И само се спогледах и казах да не са го взели те. Да клевам и се, и да, тебе ти такова нещо, никой не съм хората, че те си откраднали някакво кръщето, за малко го намери някакво. Добре, моето момиче има видео. И след малко го намери някъде това кръще. Не, представете ли си, ако трябва да се хванете и за косите, то само, ако бяхте по-близо, щяхте да са се хванали за косите до сега. Излишно е да споря, просто това е наистина под моето ниво. Не, днеска с поздравите славяме край, после ще ви кажа. Много се радвам, че не стоите една от друга, защото щяхте да са се хванали за косите до сега. Напротив, по достоинството ми, как вас пълни глупости. Това е една достойна жена, нека я оставим да бъде. Ами за разлика от теб, да, Марина. Добре, мило мое. Само обикаляш и ръсиш някакви простоти навсякъде. Това ни учи глупости. Като дама, държиш точно по този начин. Тебе познат ли ти? Тебе от 5 части правим така. Познат ли ти е това? Уважаеми зрители, тук е много горещо, както вече виждате. Което само така е един тизър за това, че ни предстоят. Тизър означава така едно подсказване за това, че ни предстоят едни страхотни номинации. Сега се прехвърлям илюминации. Илюминатите пак ще ни превземат. Това е илюминатски символ, който ти е на дясната ръка. Да. Нали знаеш? Точно така. Слизаме долу. Кое е по-точно, че не мога да задавя? Аз през цялото време се чудя и ми е винаги много странен тоя комплексарски, балкански, провинциален, селски менталитет. Като гледаш някакви хора отстрани, че се карат да показваш с държение за главата, колкото е срам, ти нали не се излагаш. Аз сега, ако си сваля гашите, надупа се срещу пушките камерите и си покажа задника, нали си излагам аз, не се излъжила Диди Алексиева. Като ощипани господици, като участват в предаване, карат се две жени, не е толкова срамно. Напротив, даже е забавно. Много беше, това е най-елементарна балканска комплексарщина, това беше скоба. Между другото, асцендента не ми е Скорпион, че се радвам, че Марина така не познава, но не ме беше срам от Марина. Смятам, че... и от Виктория ме беше срам от огромната пушката, девическа руменина по бузите на останалите, които са ужасно засрани, че за първи път картиците хора си излагат. Пушката мисля, че беше най-умърсен от това. Той даже не искаше да гледа какво се случва. Просто не знам дали е била Бориса Денсена преди пожарникара, ама те са недокоснати. Не, Бориса просто гледа от пушката.
Убедена съм в това. Дай, Борис, и тя умря от срам. Мале, да, нищо да, по-срамно никога не ти се случва. Ами не, горе са се събрали всички моралисти, хора с достоинство и някак се не могат да понесат един такъв разговор на много ниско интелектуално ниво. Визирам само Марина в случая, защото тя за пореден път показа, че при нея това нещо е приключило някъде в първи клас. Не може да се държиш като пубертет, който не знае какво говори. Не, изводът от целият този скандал е, че Виктория не е случвала на гаджета. Тя се е събирала с ужасни мъже. Всичките говорят след това зад гърба и психопатка, кълне, грозна, тъпа. Тя просто трябва да се замисли много в избора да на следващото си. Мога да потвърдя, че Вики със сигурност е много равносена и с много правилна ценностна система. Не знам защо. В момента Duckface е така... Така наречещия Емил Русев. Да, те знаят хората. За пореден път показа, нали, двуличие и неговото така основно качество да манипулира хората без те дори да се усеща, защото Марина няма как да се досети. Все пак не трябва много. Показа, че го умее до съвършенство това нещо. Пак, и в момента визирам, че със сигурност Вики ще отнесе много копия и другите може би ще отидат и при Марина, защото и двете са горе-долу на кантар. Аз пак казвам, те че си излагат се, ама Евгений, Сано и останалите, какво толкова се срамуват, едно те си излагат. Злате. Ами аз съм свикнала да гледам, че Сано и Пушката винаги са разочаровани, те са винаги над нещата, те са много по-различни от останалите и така нататък. Но този път ми направи впечатление, че Бориса беше също от тяхната така компаника, придържаше се към жестовете, които те правят, защото тя много държи да бъде приятелка с Пушката и с Сано и така. Мисля, че се държеше както тях. Мисля, че за да покажеш, че нещо не ти харесва, просто има е достатъчно да не участваш в него, а не да се държиш за главата. Следва, че си видял разчленен труп на... аз смятам, че Пушката случая се срамува с факта, че неговите деца за пореден път ще гледат нещо аморално и непресъщо за възпитанието, което той иска да им предаде в годините. Не се знае за 3 месеца какво ще покажеш вътре, не можеш ти постоянно с децата да се продаваш. Смешно е да знаеш, че идваш в едно предаване, където това нещо със силно ще изобилства. Изключвам физическите надпревари на арената. Смятам, че морала трябваше отдавна да го е загърбил, защото това все пак е картицата. Място, където хората идват, играят, къде подмолно, къде с приеми, било то и физически и психически. И просто всеки иска да натака другия. Аз просто искам да избягаме от комплексите, защото във всички големи шоа на Запад много нации с много по-голяма традиция, така и култура, ние сме пропуснали все пак едни 5 века, въпреки голямата си история, си излагат не по-малко. Ти... Естествено, ние тук се смяхме всички, защото то беше смешно, аз освен смешно, даже комично, не знам смешно, как да. Абсурдничко беше доста, но не виждам, те когато даваха кадрите от записа, те също се смяха в къщата, нали, момчетата се смяха. Сега излиза, че всъщност нещо страшно трагично се е случило, което, нали, същите камери ги дават, не ги дават по-различни. И даже нашия разговор в момента също става смешен, защото ние разсъждаваме с едно някакъв световен проблем, нали, който... Аз мисля, че след този скандал просто ще изключат Марина от Българска академия на науките. Предстои да видим най-интригуващата, тя там е в катедрата Платум на физика. Предстои да видим най-интригуващата част от днешния лайф, номинациите на групата и теста за оцеляване. Кой ще се изправи срещу Бориса, ще разберем веднага след рекламите по ТВ7.